Здравейте. Здрасти, как сте? Добре. Вие как сте? Супер. С какво мога да помогнем? Искам да се разбера някакъв бартер. Да Добре. дам тези всички игри за PS3. Така че заповядайте. Благодаря. Я да видим. Добре. Ето също и тези. Това от конкуренцията си отишъл да вземеш нещо, а? Да. Ето и тези, които са. Само да ги извадя. Заповядайте. Добре, искаш да направим бартер за тия игри за PlayStation 3, така? Да. Как сте ви иначе? Какво се случва с вас? Добре сме. Добре сте. Да, не се оплаквам. Как върви кормуването? Горе-долу. За Горе. сега. Какво те затруднява? Регулировчика. Регулировчика? Да. Ето, ще пуснем един диск, даже да видиш, че работи. Един протокол да попълним. Заповядай. Днеска коя дата сме? Днеска сме 15. Тройката ти е готова. Сега можеш да си избереш от там една игра, искам да ти подаря. Call of Duty. Добре. Айде, вземи си Call of Duty. Ето, заповядай. Това е за тебе. Чао, чао. Айде, чао, чао.